Да си играем Clash Royale с Саша. Аре, давай, бе. Да. Иво! Кой на глава? Се абонирате и Саша Не, не. Саша да носи зле. не съм зле, сега ще ги направим две пуски. Каквото вече ни падна. Ну да, защото ти не правиш... Защото ми бъгна играта. Просто си пусна моби за едно. Хора, да намалят звука на телефона. Окей, бе. Чай само да не ми пуснат стрели. Аз играя бего на компа на Аре, Да. мамай се, бе. Бегай тук. Мак си принц, няма го Бата, този пусната. принц няма да го пусна. Ние Няма сме го великата китайска стена. Аре, Мегаманиан. Да го убия. Мегаманиан. Той дали има нещо? Да, има. Дай тук Валкирия. Чакай, не ще ги чакай. Абе, не пускай нищо, бе. Кой гласува за тях? Как може такова не съобраз... Гледайте, бе, Валкирията, бе. Що я пуснах аз? Защо да я? Защо да я? То Саша от Русия нещо се бърка българския. Нищо не може ли? Не. Аре да биеме Бейби Драгана. Бейби Баца, Драган. гледай го, какво пусна. Гледай го. Голям. Пусна ни голям. Аре, сега аз ще го отбия. Бегай от тук, бе, голем. Я Голям. бегай от тук. Голям бяга. Я аре да ги биеме по-бързичко. Аре, ние вече ги бихме. Чай, не ги бихме. Спряха ми атаката. Да, бе, им се аз не сега ще знае. ги... Абе, какво направил, е? Аре, сега аз ще пусна Мегаманиан. Мегаманиан, който от седни стрели на Бай, бе. папеля в зоните. Бай, бай. Бай. Дай тук Валкирия. Гледайте, бе. Виж Валкирата колко е силна. Гледай, я, Принца от един път го убива. Баце, Валкирията уби два принца. Да. Аре, бе, Валкирия, помагай, ма. Валкария. Валкария, ма. Аре, бе, ма. Нямаме ли Уизърд? Аре, аз имам Уизърд. Аз Кой имам има? фаербол. Аре, пускай. Бам! Апка. Аре, Майко сега аз момче. пускам един. Майко Кой имаш? момче. Пускам Мусксър. Пускам и двете, пускам това. Пускам Ах, май. това, пускам Далок. Пак го клонира, бе, да му Какво се не направихме? знае. Пуснахме каква реклама. Аре, дай тук. Айде сега това, ако го спре. Да, Направо. направо ще го спре. Направо няма що с елитки ли ще ги спира, бе. Той е глупак. Аре, дай Ако сте забелязали, на 11-та арена играят с хора само с слаби карти. Поне за мен са слаби. Като пуснеш едни елитки на 11-та арена, ти вече си бил. Пинк Хаммер плюс Али 10. Да, За 110 бе. Аре, давай, аз. Клапанар. Бацата би остров, брат, на всичко къде е. Чакай, че това, това ваше интернет нещо. Абе, ти си тук нещото. Ти па се едно шма по-голям. Сега Саш играе от на Иво телефона. Гледай го къв дек си взе. Пускай Уич. Батъл Рамбли, бе. Да, бе, я пускам. Батълрам, пускай Уич. Аз тук си пусна Валкирия. И аз имам вълки. Не я пускай. Да, гледай го, еба си Пайзан, глупака. Пайзан. Да, бе! Да, бе! Виж Еба как си глупак спря. е тоя. Дай по-бързо убивайте това Да, Бейби виж Драгон. спир гоблините още не са умрели. Да, бе, кой има нещо? Имаш ли фаербол? Пускай го, ако имаш. Бам! Имаше. Супер. Аз си знаех, че имаш. Нали? Той Махам фейс камерата, сори. Аре, що бе? Гледай го глупак. Гледай са. Гледай са какъв е глупак. Ще си изхъби всичките тея. Сега гледай какво ще им направим. Арчери. Айде, Арчери. Една от любимите ми карти. Давай, махай се, бе. Махай се, бе. Спарки. Сега гледай откъде ще стрелна. Да, бе. Да, бе, те не набиха повече демидж. Не, бе, ние кога им набихме толкова, бе. Дай Валкирия малко. Дай, бе, малко, бебе. Котето и котето може да стане известно. Само не кради телефоните във раницата, моля се. Какви бич. Иво, някой ти звъни. И майка ти. Дай ми го. Чакай, че играя. Аз ще се такова. Ще ни биха кулата. Да, мамо. Кой но? Аз съм на гости, но сега ще играем на компа. Какво? Котката може да стане известна. Сега ще съм. Бейби дракън, къде се тръгна? Ми да вчи, че ми дразниш. Взими. Бързо, че има пълен елексир. И сега гледай какво правя. Пускаме и така. Ма защитавай, бе! Абе, сега гледай как ще ги защитавам, бе. Гледай как сега. Гледай сега
как се защитава. Аз сега ще науча. Тук. Аз сега ще науча. Аз сега гледай какво правим. Какво? А, Гледай сега. коцен, малко коценце. Знаеш ли аз какво ще направя? Ще Не. пусна Батълръм. Не тука бе, не тука бе, келеш. Абе, не си кереш. Аз съм кереш. Ми точно това ти казах. Кой ми уби Батълрама? Не ми трябва. Не ми трябва тази игра. Не! Аре бе. Ох, за малко спаркото. Чакай, сега ще ги убия. Ужас, ужас. Ужас ли бе? Ужас ли бе? Ужас ли бе? Ужас ли бе? Ужас ли Сега бе? като убият точката или няма я убият. Аре, аз пускам да лог да не ни го убива тук. Ало. Аре, ние бихме. I am the one that gets respect up on the street. Аре бе, пуснете. Аре бе, гледай ги. Гледай ги, какви са гаднярите, бе. Гледай ги, бе. Аре, пуска една вълки. Абе, къде ги я пуснах тази вълкиря? Ни бият. Бързо, бързо пускай! Нямах нищо. Нямах елексир, ма! Овци, ще ги внимайки си. Кирилха. Кирилха. What the fuck? Добре, давай ти пускай. Аз казвам Кома да без темата в нашия клан и вояди. Кой си кръщава клановете, за да казва две имена? Чай само да им купя да му взе. Богиката на Иво е това. Иво, честито да си апгрейднеш Гоблин Хъта на 7 левел. Хайде, пускам ги. Bueno. Yes. Крадая. Колко ти е играта? Я сменяй телите, не може само ти така. Ти си легендарните. Аз няма да ти приемам, ба. Що? Защото само ти си легендарните. Добре, ще ги махна. Бата, не ги махай, брат. Ами то не е честно. Айде, кани бе. Кирев. Окей. Бата, ние играем по четвърти или пети. Либерал, картете ги. Шеста арена. Ти майкната ти бе син. Спирам за мен. Айде, те имат май Twitch. А кога ще ни убият те, бе? Гледайте, баце! Такво къртеше. Абе, давай ще ни бият кулата, бе. Майната им дева. А ние сега ще им бием нашата. Да, бе, баце, какво направиха те, бе? Имат електро и Майната им. бихме им код. И браво на нас. А на нас ни остана само една минутка. И трябваше твоите арчари да отидат от другата страна. Трябваше. И сега ще пусна един диалог. Да лак. Да, бе, те пуснаха два такива. Аз па е така. Гледах Фейсбук едно, дето там този А, отваря да. легендарния чест и пише да лак, защото му е лагнал телефона. Няма да лез. Аре бе, махай се, бе. Тук можеш да ви разкърти. Аре бе. Колко съм. Айде, Вълкар. Имаш ли Вълкар? Аз имам ето къде Аз си и долу. тук ще го Долу А, я. да бе. Какво направи, бе? Посложих Вълкар. Добре. Поне да убия. Най-твич на втори. На втори. Бъците имат най-точно на втори майната. О, за какво ще правя? Паднахме. Не сме паднали. Никога не сме паднали. Ако бе. най-твич, Бата, загубих всичко заради това. И той аз скоро ще загуби всичко. Ние за... Айде. Не, аз не. Давай, махай паузата. Бе, аз съм я сложил. Окей. Пикачу Арс. Еми, това беше за днес. Меме! Ай, чао.